За поредна година община Генерал Тошево организира футболен турнир по повод Международния ден на ромите. Традиционната проява изправи един срещу друг отборите, съставени от роми от няколко населени места от общината. В решаващата битка отборите на селата Равнец, Люляково и Пчеларово си завоюваха поощрителни награди, а в челната тройка попаднаха първо място за Присъд, второ място за село Василево и трето място отборът на Генерал Тошево. По същия повод, по-късно в 15 часа и 30 минути в сградата на общината се състоя среща на служители от ромски происход. Инициативата е на Общинска администрация и читалищна библиотека Генерал Тошево. На срещата участниците бяха запознати с техните права и задължения като европейски граждани, които ги вълнуват. Гостите госпожа Маргарита Великова, началник отдел култура, вероизповедание и международно сътрудничество, господин Симеон Стефанов Иванов, старши специалист етнически и интеграционни въпроси, поздравиха ромите с техния празник.